Господин министър, здравейте. Здравейте. Казват... Приемам го като пожелание, нали? Казват Искрен Веселинов, министър на труда и социалната политика. Е ли е възможно? Ако перефразирам Марк Твен, мисля, че беше, слухайте за моята смърт са силно преувеличени, така и за моето министерство. Не? Така че няма... Въпросът е, вие готов ли сте, чувствате ли се подготвен на експертно ниво? Защото се е изпълнителна власт. Не смятам, че силата ми е точно социалното министерство. Действително имам интереси по отношение на демографията. Председател съм едно неправителствено сдружение, което на практика е работил години наред в тази сфера. Имам поглед наистина върху процесите в това министерство, но не смятам, че съм най-добрият избор за него. А все пак добре е това министерство да отиде в ВМРО, а защо не е да е от една политическа фигура като вас? Всичко е възможно, но на този етап, както е известно, за лица, за имена не е говорено. И... Е, има ви в сигурната плейлиста, господин Веселинов, така че добре. Само 90%, 10% винаги, да, в последния момент. Всеки си прави някакви листи, които нямат нищо общо с живия живот, това е истината. Въпрос е, това, което искам да ви попитам е, че ще има някакъв по-скоро едно дублиране на функциите. Ако министър е от Обединени патриоти, замминистрите пък да са от ГЕРБ. И обратно, ако министър е от ГЕРБ, замминистрите да са от Обединени патриоти. Да, има подобно виждане. Във всеки случай, това, което няколко пъти е правено и в тройната коалиция, пък и в миналия формат на управление, с разделението на министерства на феоди, където само една партия командва и назначава и не държи така отчет за това, което върши там. Мисля, че трябва да се прекрати като практика. Въпросът е дали Борисов това ще ви го зачете, най-общо казвам. Нали, знаете, нещата не се правят заради зачитането, а заради това са правилни сега. Какво да кажа друго? Въпросът е дали крайна сметка не искате пак твърде много, отколкото пък да имате електорална тежест. Ама ние не сме почнали общо да искаме, не се знае дали ще искаме много, нали така? Така е, да. Така че няма, няма драма това. Няма да избягате от въпроса, че всъщност до някъде ГЕРБ си ви отгледа като коалиционен партньор с тази подкрепа, която дадохте в 10 точки в 43-то народно събрание, защото всичко ви изпълних. Сигурен, това е така. Всичко ви изпълних. Те ни го изпълниха, но не съм сигурен, че са ни отгледали, защото напротив, в края на мандата ни имахме доста противоречия по принципни политики. По-скоро не знахте къде ще отиде управленския мандат, защото бяха на кантар нещата до последната седмица. Еми, това е като с листа на министрите, всеки може да се го тълкува както реши. Добре, обаче вие сте готов и обещавате първото интервю като министър на труда и социалната политика за Патерински лайф. Не обещавам нищо, нито да ставам министър, нито да давам интервю. Добре, благодаря ви. Искрен Веселинов не се чувства добре, но каквото кажат партийните вождове, явно така ще бъде, защото каза, че не иска да е в труда и социалната политика. Енергетиката е неговата страст, но вождовете каквото кажат, те само изпълняват. Днес, здравейте! Какво става сега с преговорните екипи? Патриотите казват верния отговор 4 или 5 министерства и искат там, където има министри на ГЕРБ, да имат дублирани министри от страна на патриотите. Ако, примерно, вие сте министър на финансите, както се говори вече, да има и заместник министри от страна на патриотите. Това разговор не се е състоял още. Значи, те си го мислят, значи. Вероятно, това ще е тяхната позиция, но още нямаме решение в тази посока. Така че въпросът още тук... малко търпение трябва въпросът да проявите. Въпросът тук нататък, кой отстъпва повече? Вие ли отстъпвате като по-голяма политическа сила или те? Няма такъв дебат, това не е състезание. Търсим консенсус по всяка една позиция. Имаме коалиционен опит и от предния парламент в работата с патриотите, така че ни е относително лесно. А и се познаваме. Няма втори план в нашите разговори, така че няма напрежение по тия теми, но точно за тия съотношения, за които говорите, още няма решение. Кои са министерствата, около които спорите, защото е ясно кои са сигурните министри? Не се води този разговор, няма сигурни министри. Само премиера сте сигурен министър. Няма сигурни министри, само министър-председателят е ясен към момента. А защо не искате да бъдете вицепремиер, както ви нареждат в състава на Министерски съвет? Не съм чул такова нареждане и то е спекулативно до толкова, доколкото подобни разговори с мен не са водени. А защо финансовия министър да не е вицепремиер? Това е мое мнение, че финансовия министър отговаря за хоризонтална политика и той не може да координира отделни сектори. Неговата отговорност е свързана с всички сектори. А вицепремиери сигурни ли са господин Каракачанов и Валери Симеонов? Не, рано е за този разговор. Рано е, няма никой сигурен, освен премиер.
А това, което излиза в споразумението, че определен министър, ако реши да подаде оставка, първо трябва да информира лидера си или лидера да отзовава съответния министър? Принципът е, че партиите, които са излъчили конкретен министър, имат право да го отзовават. Mm-hmm. Това е принципът, за който говорим. Значи, тежки разговори до сега пълна мистерия. Мистерия не. За министерски съвет говоря. Мистерия не. Всичко ще бъде ясно в сроковете след връчването на мандата. А това се случва утре, 27-ми. Значи след 27-ми всичко ще е ясно. Ма според мен те нещата са ясни, но вие просто такава е вашата политика да не говорите пред медиите, да казвате кои са сигурните министри, защото те се знаят. Това разговор наистина не е воден. Не е воден, това зависи, ако говорим за представителството на ГЕРБ в изпълнителната власт, от премиера и лидер на ГЕРБ. Mm-hmm. И такива разговори действително не са водени, така че ми е лесно да ви отговарям, тъй като не ми се налага да ви подвеждам. Обаче ми отговорете честно, кои министерства няма да отстъпите. Мисля, че бяхте обявили поне образованието като приоритет, това означава, че ще го държите при вас. Логично и нормално е, той е основен акцент в нашата политика, логично и нормално е да не се отстъпва. А здравеопазването къде отива? Не са водени такива разговори. Обаче се появи вчера една спекулация, че господин Москов най-вероятно може да вземе Министерство на здравеопазването отново. 30% била вероятността. Няма политическа логика за това. Добре, благодаря ви. Очакваме разговор по темите за Министерски съвет Владислав Горанов. А ние очакваме, разбира се, още от пленарния ден. А, господин Марешки, виждаме. Господин Марешки, здравейте. Майкато заместник председател на парламента ще имате доста работа с вашата парламентарна група. Днес лапсус ли беше това за репликата или просто едно незнание направи? Кое е за реплика? Еми, една ваша народна представителка направи така реплика, без да знае какво всъщност е реплика. Че трябва някой да е говорил, за да поиска реплика върху дъмите. Вижте, оня ден министър-председателя, господин Герджуков, който е изключително еродиран с огромен опит, беше председател на парламента. Още нямаме съмнения за качествата му, също направи грешка. Трябва да се концентрираме върху грешки, които са такива да създаваме корупция и контрабанда, които са в ущърб на народа или в някоя елементарна техническа питам грешка. Питам ви в качеството ви на бизнесмен, защото вие трябва да ги подготвяте тези кадри. Сигурно трябва да се инвестира в тяхното обучение или не знам. Значи естествено, че ще инвестираме в тяхното обучение. В първите три дена от работата те не могат да бъдат така максимално обиграни в техническите хватки, но всъщност основното е, че това, което свършихме до сегашния преди обед, ние в нашите фирми, в бизнеса, като прагматици и технократи, щяхме да го свършим за не повече от 5 минути. Това е основното. Не искаме да вкарваме прагматизма, а не граматически правилното изказване, не лъскавите прически. Основното е делата. Работи език да влезе в парламент. Не, делата. Въобще даже няма нужда от език. Дела. Няма нужда от тези дебати за предкамера. Има нужда от бързо гласуване и работа. Сега вече по-спокойни сте, като едно дело не ви виси на гърба. На мен делото ми виси винаги на гърба, защото не, нямам никакъв имунитет, защото имунитета дали ще падне сега или след това, рано или късно ще падне. Въпросът е дали въобще трябва да има такова дело, което ще бъде уточнено тепърво. Нямам никакви преценения с това скълпено дело. Въпросът е, искам да ви попитам сега, вие къде ще бъдете по-активни, предвид, че вече изпълнителната власт е кове, утре се връчва първия мандат. Водят ли се с вас някакви разговори и ще играете ролята на патриотите от предишния мандат, само да подкрепяте, без да искате някакво участие директно в изпълнителната власт? Няма как да играем ролята на патриотите, защото не знам всъщност кои са патриотите в българския парламент. Ние имаме претенции, че ние сме представители на родолюбците и на технократите и прагматиците в парламента, така че може да играем само нашата роля. Не знам какво са правили националистите в предния парламент, но ние при всяко положение ще подкрепяме тази програма, която, както виждаме, така широко е преписана от нашата и ние няма как да се отмятаме от нашите предизборни обещания, така че всички неща, които са били част от нашата програма, ние ще ги подкрепяме. Все пак сте най-малките в този парламент, господин Марешки, не може все пак да имате чак пък такива претенции. Не сме най-малките, защото ако нямаше безпринципен Турлюгю вече от формации, които до вчера бяха антагонистично настроени една към друга, най-вероятно те въобще нямаше да бъдат представени по това, което се случи с реформаторите, но дори представени се вижда, че ВМРО имат 11 народни представители, АБВ те нямат, те имат 0,
Атака имат 7, а НФСБ имат 9. Така че нашата парламентарна група се измерима с всяка една от парламентарно представените партии. Мисля, че не е най-малката, напротив, една от най-големите. Но това няма никакво значение. Важното е пак делата и аз казвам, ние ще подкрепим всяко едно прагматично решение, което е в полза на бизнеса, народа и държавата. За 4 години ли ще работите или ще търсите някакво предсрочно прекратяване на този парламент? Предсрочно прекратяване на парламента може да има още утре, ако се види, че примерно днеска създадат комисия за подкрепяне на корупцията и на контрабандата, бъдете сигурни, че ние ще бъдем толкова яростна опозиция, че няма каква да ни отекне в обществото и парламентът ще се разтури веднага. Но т.е. това ще бъде разделението. Ако има силно управление, но то не е силно не защото е скрепено с много депутати, всъщност по-скоро не е силно, а ефективно управление и с действията да се усещат, неговите действия да се усещат от българския бизнес и народ, тогава има смисъл и да е 4 години. Ако са обратни действията му, няма смисъл от такова правителство. Имате ли напълно доверие в вашите народни представители, защото ги виждаме млади, интелигентни, с добра визия, европейска, както се казва? Абсолютно, да. Имам преди всичко възпитани хора, хора, на които не им лисват първите 7 години и почтени. Така че имам пълно доверие. Въпросът е дали някой няма да ги изкуши, господин Марешки, зад гърба ви? Затова казах, това са преди всичко възпитани и почтени хора, хора, които не се купуват и не се продават. Добре, очаквам един ден да направим едно реалити, да ни поканите вътре в стаята на парламентарната група и да се запознаем с всеки един по-отделно, въпреки че вече ги виждаме така в парламента. И така, аз за апартамента още не сте го получил, нали? Не получих го, но не съм го ползвал. В момента съм на хотел. Търся си в момента друг. А това остава ли, което обещах? Оставам, да, аз никой няма че да съм. Че заедно ще избереме да. Човек, който да се настани там на найем, който вие ще плащате. Абсолютно. Добре. Празен е апартаментът, така че на някой нуждаеш се, но единствените условия са образовано семейство, над 21 години с деца. Да. Добре. Значи ние няма да подкрепяме неграмотността и съответно невъзможността за реализация в живота. Ще го оставяме за следващата седмица, защото тази ще е напрегната. Може да сте готови, когато имате, аз седи апартамента празен, няма да се настанявам в него и ще го пазя за предложение от вас или от който и да е друг. Добре, благодаря ви. Може да го обявите и публично. Нека вече го обявихме в Патаринска. В медията, да, за да може да излезат хора да си дават предложение има... и ние да изберем да. Най-нуждаещи и най-подходящи. Добре, благодаря ви. Всичко добро. Сим Барешки за неговото предложение, за парламентарната група и разбира се как ще продължат те в законодателната власт. Дали някой няма да изкуши тези народни представители. Виждате, вече има и табелка парламентарна група на Воля, младите, образованите, интелигентните, хората от бизнеса, как ще се почувстват в политиката, предстои да разберем. Да вървим към залата и ще си говорим. Добре. Господин Каракачанов, вече нещата стават почти ясни, но не чак толкова. Така е. Защо обаче се бавите с обявяването на това, че примерно ще бъдете вице-премиер и ще отговаряте за силовите министерства? Ето, защото това, което казваш в момента, не е обсъждано и към момента не може да е вярно. Mm-hmm. Затова, така че, какво да обсъждаш неща, които не са утвърдени предварително? С Борисов ли трябва да ги обсъдите? Не, коалиционно трябва да ги обсъдим и не е редно някой да... Най-малкото, което, ако почна да обсъждам подобни неща, някой може да си помисли, че през медии да се опитвам да решавам кадрови въпроси. Не е редно така. Утре обаче мандат ще бъде факт. Утре ще бъде факт и от тогава вече започват конкретните разговори. Mm-hmm. За това министри, кои са министрите, кой какъв ресор заема. Така че има време. Няма вчера нужда от разговорите с президента се видя, че и той ви подкрепя за това да има 4 години мандат. Така трябва да бъде. Той трябва да е национално отговорен. Държавният глава има 5 годишен мандат и за него е по-добре да работи с едно стабилно, предвидимо правителство, отколкото да сменят няколко за неговия мандат. Така че напълно го разбирам защо иска стабилност и 4 годишен мандат. Да минем малко на ключовите неща в споразумението. Това, което всъщност ще е за 4 години. И другото, което е, че министри могат да бъдат отзовавани от партийните лидери. Ами да, ако примерно коалиция Обединени патриоти предложи някой за министър или заместник министър или областен управител или заместник областния управител и се окаже, че човека не върши работа, трябва ли да го търпим 4 години? Просто го отзоваваш веднага.
Няма партийна индулгенция и няма партиен чадър. Като не върши работа, довиждане. За колко министерства сте готови? За 4 или за 5? За колко сме готови едно, колко ще станат накрая друго. Да, защото всичко зависи от волята на Борисов, нали така? Не зависи от волята на Борисов, всичко зависи от разговорите вътре в коалиционния формат, от така наречения политически съвет, от текстовете в самото, фиксирани в самото споразумение. Къде обаче се чувствате подготвени, защото това е важно, нямате достатъчно опит в изпълнителната власт, не говоря за вас конкретно, но за другите хора. Ето господин Симеонов иска енергетиката, сега ама дали ще я вземе... Това казвам, че много рано да се говори. Така че не е редно сега да се коментират неща, които не са протекли като официални разговори. Казвате обаче, че сте против това да има феодализирани министерства. Да, не е нормално. Не може една партия да вземе едно министерство и си го разглежда като някакво партийно владение. Това е абсолютно порочно като практика. Трябва да има взаимен контрол и трябва да се разчита на професионализъм, а не на партийна принадлежност. Кой обаче ще ви смени вас, защото това е много важно. Вие така или иначе отивате в изпълнителната. Кои тук в парламента? Има достатъчно подготвени колеги. И с опит. Аз мога да говоря само за колегите от ВМРО. Господин Ангелов, господин Богданов. И господин Ангелов, и господин Веселинов, и доцент Михов. Веселинов, нали вече се разбрахме, че отива в труда и социалната. Това пък е поредната партенка, която чувам. Обявен е в сигурната листа. Аз ви казвам, че това са партенки. Това е истината. Добре. Така, че... Утре какво очакваме? Утре хубаво. Да почнат най-накрая разговорите за... Утре хубаво време очакваме и живот и здраве да започнат. А ще започнат ли разговорите? Ще започнат. Добре. И тогава вече новините. Окей. Добре. Това е предаването Патанински лайф. Разбира се. Опитахме да разберем, но още са трудни тези разговори. Опитва се почвата. Колко министерства ще вземат патриотите? 4 или 5? Дали ще им ги дадат? Дали ще имат кадри? Патанински лайф е предаването. Господин Кутев, здравейте. Здравейте. Като че ли май блицконтрол е на път да изчезне от парламента в този му вид в 44-то народно събрание? Това би било сериозен проблем. Според мен той е много важен блицконтрол, защото той дава възможност за бърза реакция веднага, когато има проблеми. Иначе остава парламентарния контрол, който обаче е много по-бавен. И това е естествен проблем за мен. Обаче остава пък блицконтрол в комисиите, доколкото разбирам, но няма да има блицконтрол в зала. Да, но този в комисиите, първо, той не е толкова популярен. В смисъл, там гледат само хората, които през интернет наблюдават комисиите. Съвсем различно е. Докато този в зала се гледа от всички. Освен всичко друго, в комисиите идват ресорните министри, а този в зала идват премиера и вице-премиерите. Тоест, тук всъщност конкретната цел е да се скрие премиера и вице-премиерите. В този случай се скрие Бойко Борисов. И това е още един лост, който ще бъде отнет от страна на опозицията, каквато всъщност е БСП. Да, и нека да напомня, че всъщност този блицконтрол го направихме ние, когато бяхме на власт, когато задаваха въпроси за нашите министри. Много трудно се въвеждат нови права за гражданите и в този случай нови възможности за контрол над властта и много лесно се отнемат. Те сега ще го отнемат. Въпросът е кога ще се намери друг, който да може да го върне обратно. Така че за мен загубата е огромна от това. Не само заради сегашното народно събрание, за това, че се отнемат инструменти, които може би следващите народни събрания няма да пожелаят да въведат отново. Добре, как ще се чува гласа на опозиция, защото все пак спомням си едни ваши думи, казвате, че БСП е много силно в опозиция, така че трябва да си издействате още една трибуна, явно блицконтрола няма да е така. И очевидно разчитаме на подкрепата и на медиите в този случай не заради нас, а заради гражданите. Тоест в тези тези, в които ние защитаваме очевидно гражданските интереси, разчитаме в този случай най-вече на медиите, защото няма как иначе да бъде след този ограничен блицконтрол. А все още се надявам, че колегите ще премислят, но за съжаление виждам настройката каква е. И най-интересното е, че всички предложения за ограничаване на демократични възможности, които имаме до сега, идват не от къде да е, а от Валери Симеонов и група. Тоест, оказва, че патриотите в момента още не дошли на власт, стават най-така отявлените. Там има двама вице-премиери, които се слагат, така че те явно не искат блицконтрол. То не е само с блицконтрол. Примерно смяната от това да не се показва парламентарния контрол по канал 1, което също е проблем. Канал 3 има Българско национално радио. Да, но там не е. Да, слава Богу. Не мога да ги спра. Да. И слава Богу, че има това между другото най-хубавото на съвременния свят. Опитахте ли се вече да излезете от този шок, който така малко около партията и господин Гергов се създаде тук в последната една седмица? Аз мисля, че БСП не е в шок от това. В крайна краща... Влязохте в обяснителен режим. В смисъл трябваше да обяснявате, че няма червени олигарси в
Позитано 20, сградата. Е, вече няма. Вече със сигурност няма. Вижте, това първо, някои хора се опитват умишлено да ни вкарат в този. И то кога ни вкарат, точно когато се прави правителство, което със сигурност не е приятна дейност в момента. Не, по-добре за тях е да обсъждаме Георги Гергов. Георги Гергов не е член на бюрото, това не е проблем. Аз също съм бил и съм излизал от това бюро и не е било проблем. Дали си член на бюрото или не си е лично желание на председател на партията, в този случай Корнелия Нинова е казала така. И аз на времето, когато беше ситуация, аз не съм влизал в скандали тогава, но Мишо Миков каза, не иска да работи с мен, излизам от бюрото, казвам, прав е човека, след като той не мога да работи с мен, що аз. Така че в това няма никаква драма, абсолютно нещо, което се случва в партията постоянно. Сигурно стотици хора са били членове на бюрото през това време и се спрели да бъдат. Няма никаква драма в това. Ще имате ли парламентарни комисии, които всъщност да ви отстъпят управляващите, да имате председателство? Ами винаги в Народното събрание има традиция поне една парламентарна комисия да се управлява от опозицията. Обикновено в нашия случай това е логично да е социалната. Аз предполагам, че това поне ще го има. Дали са повече, по-скоро не, вероятно, или една или две максимум, но така ли е, че някакви ще има и това според мен е логично. Специално социалната комисия, в случай, че управлява дясно мнозинство, е логично да бъде дадена на лявата сила. Още повече, че ние нееднократно сме доказвали, че конструктивността по отношение на тази парламентарна дейност в случаите, в които. Тоест, управляваме както трябва. Вчера при президента доста звучени фрази, демографска криза, справяне с социалните проблеми, бедността, цитирате Евростат за бедността и 2 милиона души, които живеят на прага на мизерията в България, но това са само клишета, няма политика. Не, няма как. Значи, разговорът с президента винаги е институционален. Тоест там се води разговор на ниво на институцията и там не можеш да влезеш в детайлите или в някаква пикантерия, която да би била по някакъв начин интересна или уточняваща. Така че според мен разговор с президента не може да мине по друг начин. Друг е въпросът какво ние вече ще направим от този разговор от тук нататък. Тоест каква част от тези клишета, както казвате, ще се реализират като политики. А иначе в този формат, когато водиш едни принципни разговори с президента, няма как да не тръгнеш от клишета, защото там самото влизане в детайли е противопоказано. Казано, просто не е такъв формат. Това се опитах да ви кажа, че мълчите по това, кой ще бъде в изпълнителната власт. Дали ГЕРБ трябва да отстъпят социалното министерство на патриотите, на хора, които нямат пък никакъв опит в изпълнителната власт, защото там са нещата, там се решават. Се гласуват. Да, но вие виждате, че ние се дистанцираме изцяло от изпълнителната власт, включително на настоятелните предложения на Бойко Борисов, наш представител в лицето на Деница Златева да влезе в изпълнителната власт. Тоест, ние не допускаме участие на наш представител, камо ли пък да си позволим да ни казваме кой да бъде министър и кой не. Те трябва да си направят правителството. В момента, в който го направят, ние може да кажем какво мислим по този въпрос и то ще го кажем достатъчно ангажирано и смислено. Смисъл, ние няма да се противопоставяме просто защото имаме тази възможност. Ние ще говорим с принципи. Значи чакаме състава и обоснованата ви критика след назначението. Разбира се. Разбира се и повярвам, че е обоснована. Няма да е без принцип. Добре, благодаря ви. Антон Кутев в предаването Патерински лайф. Разбира се, търсиме гледните точки тук от Народното събрание. Как ще се случат нещата след като изпълнителната власт от една страна вече се реди, а опозицията набира скорост, въпреки че основният инструмент блицконтрол е отнет. Как ще бъде чута опозицията, предстои да разберем. Сега с народният представител от Раковски, Младен Шишков, ще говорим за това как е в Народното събрание като дебют за вас лично. За мен е интересно като за начало. За сега мога да кажа, че дебатите, за които ставам свидетели, са доста интересни. И се надявам, че така ще продължи. Обаче се вижда така, че младите малко не познават, по-скоро тези, които са с дебют, не познават правилника за организацията и дейността на Народното събрание и не знаят какво е реплика, дуплика. Има го и този момент. Вярвам, че до месец ще се урегулират тия процеси и всеки ще е наясно вече с процедурите по начина на изказване. Mm-hmm. Така че мисля, че ще бъде нормално. Нещо за правителство, чува ли се в парламентарната група на ГЕРБ? Не, все още не. Пълна тишина. Абсолютно пълна тишина, нямаме такава информация. Само вестниците излизат с едни възможни листи, кой може, кой не може. Еми, нали те трябва да правят нещо, да се запълват работното време, така че е нормално. При вас много интересно, че ви сте човек, който идва от спорта. Точно така. Занимавате се активно и доколкото си спомням с строителство. И с строителство, да. Бил съм председател на общински съвет 2 мандата, така че имам известен опит в политиката, в местното самоуправление, в регионалната политика, горе-долу. Това са ми областите, с които смятам да се занимавам. Кой ви запали обаче за спорта, защото вие, доколкото си спомням, с тайкондо се занимавате? Не, с кьокушин. Кьокушин, да. Да, добре. Ами,
като всяко едно дете, аз съм започнал дете да тренирам, така че всяко едно дете започва с идеята, с целта да започне да може да се защитава, да се дисциплинира, да има уважение към по-възрастните. Това беше причината, с която започнах да се занимавам с бойните изкуства. И в последствие вече се развиха тези неща. Направих си собствен клуб, вече си имам деца, които аз възпитавам и смятам, че това е правилният път на развитието на младите. Да има места, в които да бъдат възпитани и дисциплинирани. Понеже не виждаме колана, дали е черен? В случая съм с син, но синия колан го носих преди около 20 години, сега вече съм с черен. Да. Да. Черен колан, значи предполагам, сте го защитил с много... Абсолютно. Достоинство и упорство. Дори два пъти. Втора степен имам вече, така че последния път изпита беше около 6 часа, много тежък изпит и много натоварен, но успях. Строителството, знаем, че това е много чувствителна тема, но пък е темата на политическа партия ГЕРБ. Успявате ли така да плащате на време заплати и да се опазите от те порочни схеми, в които строителството попада? Слава Богу, до сега, тъй като фирмата, която аз наследих от баща ми е на повече от 20 години вече, не е имало случай, в който да няма изплатени заплати на 15-то число. Надявам се, че ще продължим с тази практика и няма да оставим хората ощетени. За мен е много по-важно хората да се вземат заплатите, отколкото фирмата да генерира някаква печалба или нещо от сорта. Понеже спорта е нещо, което е белязало живота ви, нещо със спорта ще се занимавате тук или мислите и в другите комисии, така след пак сте бил председател на Общински съвет? Честно казвам, надявам се да вляза в комисията по регионална политика, местно самоуправление и ако успея да вляза в спортната комисия, ще бъде добре. Добре. А Раковски, какви проблеми имаше, бъдат ли решени? Много големи проблеми в Раковски. Безработица? Огромни. Не. Безработицата е граничи с нулата. Вече имаме индустриална зона, която е прекрасна, работи. Защо имате индустриална зона, да. Но за сметка на това пък имаме много лоша инфраструктура. Това другия проблем. Пътища, канализации, водопроводи, цялата община има огромни проблеми, така че надяваме се, че постепенно ще започнем да ги решаваме. Ние започнахме преди 10 години, но има още много неща, които трябва да се направи. Кои са най-големите ви конкуренти там от другите политически сили? Честно казано, БСП естествено, но на последните местни избори успяхме да направим две трети мнозинство от ГЕРБ, което е показател за нашата работа за предходните години, така че може би сме единствения общински съвет, който има две трети мнозинство от една съща политическа партия. Кога отиваме в залата да ни покажете какво знаете от... Когато кажете. В Раковски или тук в София? Може и в Раковски, може и в София. Тук има достатъчно клуба по Келкушин, така че казвате, отиваме, няма никакъв проблем. Добре, да не ви мъча сега, че сте с костюм. Мерси, да. Благодаря. Окей, благодаря ви за това интервю. Младен Шишков, предаването по Тарински лайф. Какво вълнува депутатите? Малко да видим и в техния профил. Какво се крие зад костюма и вратовръзката? Тарински лайф по канал 3. Останете с нас.